България е държавата с най-висока детска смъртност в Европейския съюз. Огромното ни желание да спрем демографската криза доведе до изграждането на «Мама и аз». Първата от над 55 години насам специално новопостроена клиника за майчино и детско здраве. Много знания, умения и обич вложи екипът на архитектурно и строително бюро Хелвеция, за да осигури всички удобства, съчетани с най-съвременните медицински технологии в грижата за бъдещите майки и техните рожби. Пътят до посрещането на новия живот е прекрасен, изпълнен с нови усещания, въпроси и предизвикателства. От първите дни на бременността, проследяването, скрининговите изследвания, подготовката за раждането и първите грижи за бебето, нашият мултидисциплинарен екип от опитни специалисти е до вас. Ще изминем този път заедно. Никоя друга болница в страната, не само поради неповторимия дизайн и напреднали медицински технологии, а преди всичко поради високата експертиза и сърцатото отношение, не може да предложи този комфорт и спокойствие за младото семейство в обстановка максимално близка до домашната. Осигурили сме всички възможности да получите пълна подкрепа от вашите близки, едновременно с дискретното наблюдение от страна на нашите специалисти. Ние сме различни. Уважението, знанията и взаимното доверие превръщат «Мама и аз» в предпочитан избор на все повече родители, независимо от техните социален и здравен статус, професионална ангажираност или усложнени медицински показатели. Нашите специалисти по медицинска генетика са на разположение по време на бременността, както и след раждането. Те ще ви консултират, ако имате притеснения или показатели за наследствени заболявания, и ще ви дадат най-добрите съвети. Гаранция за сигурността и вашето дългогодишно семейно щастие. Ние сме до вас по целия път. Заедно ще обсъдим и планираме най-добрия подход. С поемането на новия живот в ръце, вашият свят се променя. Ще дадем отговор на всички въпроси. С усмивка ще ви подготвим плавно и без стрес да посрещнете ежедневните грижи за новия член на семейството. Така заедно ще създадем основата за вашето щастливо и спокойно майчинство и бащинство. Понякога в живота не всичко върви по план. В клиника «Мама и аз» вие сте в сигурни ръце. Заедно с нашите опитни неонатолози, ние сме осигурили на едно място лекари от над 30 специалности, включително психолози, денонощна високотехнологична грижа, най-модерна апаратура и възможност за пълни лабораторни изследвания. Заповядайте да се запознаем в нашето училище за родители, в уютна и приятелска обстановка в новопостроения дворец на истинското щастие «Мама и аз». Ние ще помогнем вие, заедно с вашето семейство, да придобиете увереност и да усетите вътрешния си глас, да отключим заедно силите на природата, за да се наслаждавате спокойни на прекрасните мигове с вашето новородено малко човече. Ние, екипите на «Мама и аз», сме се погрижили да запазите този специален момент завинаги в сърцето си. За нас, пациентите, малки и големи, и техните семейства винаги стоят на първо място.